Медико-дентален център Дженерали закрила е едно от най-престижните медицински заведения в България. Намира се в централната част на София на булевард Дондуков. Приятни са още първите впечатления от интериора, организацията на работа и най-вече от искреното внимание и готовност за помощ от персонала. Дженерали закрила медико-дентален център е създаден през 2002 година. Той е на повече от 10 години и е един от първите съвременни, модерни медицински центрове в София, предполагам и в страната. Центърът е насочен към оказване на специализирана медицинска помощ в извънболничния сектор, също така стоматологични услуги и лабораторни тестове. Центърът разполага с повече от 30 кабинета за специализирана извънболнична медицинска помощ, покриващи, така да се каже, основните направления в медицината и съответно клинична и микробиологична лаборатория, кабинети за дентална помощ, физиотерапия, така че един много широк спектър от услуги ние предлагаме на нашите клиенти. Центърът разполага, мога да кажа, с най-съвременната апаратура в различните кабинети и включително и в лабораториите си. Естествено, ние се грижим да подновяваме тази апаратура непрекъснато в съответствие с всичко ново, което излиза на пазара. Все пак, знаете, медицината е една високотехнологична дейност и непрекъснато се усъвършенства медицинската апаратура, непрекъснато излизат нови неща на пазара, така че ние се стремим да ги осигуряваме в нашия медицински център. Разполагаме с един много сериозен екип от професионалисти, лекари, медицински сестри, лаборанти, които са на трудов договор към нас, така и ползваме като консултанти утвърдени имена в медицината от, бих казал, най-добрите болници в София. Така че екипът ни е изключително сериозен. Някои от колегите са действително от много години вече работят в центъра. Те са утвърдени имена, познати на нашите клиенти и съответно се стремиме да осигуряваме на клиентите и при нужда допълнителни консултации при водещи специалисти. Центъра вече има натрупан един много сериозен опит. Смятам, че ние действително предлагаме услуги с високо качество. Центърът е една от медицинските заведения в София, които действително мога да кажа, че представляват стандарт за добра медицинска практика в, разбира се, услугите на извънболничната помощ. Не на последно място, локацията на центъра също е удобна за повечето клиенти, защото той се намира в самия център на София. Не са много заведенията за извънболнична помощ в този регион. Изключително добра апаратура, изключително широк набор от услуги, които при нас могат да бъдат ползвани от нашите клиенти. Така че аз мисля, че всичко в центъра е насочено към едно добро обслужване за клиентите. Други предимства сериозни на центъра. Той е акредитиран с 5 звезди, съгласно стандартите на Министерството на здравеопазването. Освен това, центърът, освен клиенти на Дженерали, тъй като все пак ние сме една от водещите компании в сектора на допълнителното доброволно здравно осигуряване, обслужва също така и клиенти, които идват по линия на другите фондове. Обслужваме клиенти по линията на Националната здравноосигурителна каса. Осигуряваме абсолютно еднакво третиране на всички клиенти, които идват при нас да търсят помощ, защото обикновено това са хора, които имат определен здравословен проблем и ние трябва да им помогнем. Не правиме някаква диференциация между
клиентите, които идват по линия на здравноосигурителните ни компании, тези по линия на Национална здравноосигурителна каса, така че по всяко време, в рамките на работното време на центъра, те могат да си вземат час и да посетят съответен лекар или да ползват някои от другите услуги в центъра. Също така, разбира се, приемаме и пациенти на базата на платен прием, които нямат направление и съответно предпочитат да заплатят за ползваните от тях услуги. Нашата цел действително е да привличаме клиенти чрез качеството на услугите, които ние предлагаме. Generali закрила е една изключително позната марка в здравното осигуряване и въобще чрез нашия медицински център в извънболничната помощ. И всеки един ден, в който нашия екип работи, се стреми да отстоява този висок стандарт, който марката е наложила. За нас е изключително важно мнението на нашите пациенти. Ние се стремиме постоянно така да получаваме тяхното обратно мнение, след като са били в центъра, след като са посещавали центъра за услугите, които са ползвали, за отношението, което е проявено към тях, именно с цел да подобряваме каквото можем в обслужването им и съответно това да бъде основен мотив те да препоръчват нашия център и съответно да се връщат в него отново, когато имат някакъв проблем. От 3 години редовно ползвам услугите на центъра, особено на педиатърката. Също така аз лично съм ползвала услуги в Generali, различни специалисти, лабораторията. Предпочитам да идвам тук, отколкото обикновено здравно заведение, защото тук първо най-малкото не ми се налага да чакам, винаги съм приета с разбиране. Сега препоръчвам центъра на всички мои близки и познати, на моите колеги, особено по отношение на педиатрите и на мои роднини за специалистите, които работят тук. Дългогодишна практика и традиции, съчетани с най-съвременна апаратура и технологии, професионализъм в знанията и уменията, гарантирано качество и бързина на обслужването. Медико-дентален център Generali закрила, София, България.